Здравейте! Аз съм Ник Истаноев. Като актьор аз съм изключително любопитен човек. Докато обогатявах общата си култура, стигнах до сферата на земеделието. От моите приятели от Ник разбрах, че то е станало много високотехнологично. Минах специален курс на обучение в Ник Академи. Останах силно впечатлен и именно заради това реших да споделя наученото с вас. Ето, сега се намираме по време на жътва. На пръв поглед всичко е нормално, но това е на пръв поглед. Високите технологии в земеделието позволяват да гледаме не само на пръв поглед. Нека да видим. Виждаме, че в червените зони добивът е по-нисък. Трябва да разберем какъв е проблема, защото предстои торене. Ако жъна различно, защо трябва да тори еднакво? Днес ще ви разкажа, що е то агробаланс и има ли почва у нас. И по-скоро, как може да подобри почвата у нас. Първият етап е пробовземането. Това е доста работа, така че аз нямам никакво време за губене. Леле, колко проби трябва да вземем, колега. Но няма друг начин, ако искаме да прецизираме торенето и да решим проблема с слабия добив. За щастие ние разполагаме с това АТВ, което е снабдено с автоматична сонда за пробовземане. Така че нямаме никакво време да губим. Колега, да действаме! Действаме! Ник Агросервис е акредитирана за почвено пробовземане и анализи. Ето защо големината на клетките за пробовземане се определя съобразно български държавен стандарт. Пробовземаната техника, снабдена с автоматична сонда, обхожда зоната, формирайки представителна проба. Пробовземането се извършва със специално разработено мобилно приложение и таблет, които записват маршрута на пробовземаната техника. Пробовземането може да е по стандарт с цел изготвяне на план за торене с плоска норма или за торене с променлива норма. След като обиколихме цялото поле и взехме стотици проби, следващата стъпка е те да бъдат обработени в лабораторията на Ник. Там ще разберем каква е запасеността на почвата. А тази информация ще ни спести и пари, защото ще знаем точното количество тор, от което се нуждае почвата. Така де, нито ще преяжда, нито ще гладува. Вероятно ми се струва, че стоя и нищо не правя. Ами да, така е. Просто тук всичко е автоматично. След пристигане в лабораторията, всички проби получават уникален баркод, чрез който се проследяват по време на целия лабораторен цикъл. В пакетната услуга AgroBalance е включен анализа на всички почвени проби за почвена реакция, хумус, общи и усвоими форми на азот, фосфор, калий, калций, сяра и други макро- и микроелементи. Освен това, в лабораторията могат да се анализират и растителни тъкани. След анализа на пробите, може нагледно да видим какво е състоянието на полето. Моят екип вече е изготвил дигитални карти, ще ги разгледаме и ще изготвим индивидуална препоръка за торене. Готови ли сте? Резултатите от анализите се получават в табличен вид, а цифрови агрохимични карти с разпределението на pH, азот, фосфор и калий могат да се видят в онлайн платформата за мониторинг на културите GeoScan, до която всеки клиент получава достъп. На база резултатите от анализа и информация, получена от клиента относно предшественика, културата за съответната стопанска година и очаквания добив, агрономите изготвят препоръки за хранене на растенията. За получаване на определен добив от дадена култура, агрономът отчита какво количество хранителни елементи има в почвата и какво количество е необходимо да се добива чрез приложението на торове, за да се получи желания резултат. За всеки отделен блок се изготвя план за балансирано торене. Документът дава подробна информация за състоянието на блока и препоръки как най-ефективно да се извърши торенето с цел оптимизиране на разходите и постигане на максимални резултати.
За парцелите, които ще се торят с променлива норма, агрономите изготвят специално предписание за торене на принципа, че в по-бедните зони се прилага по-голямо количество от даден елемент, а в по-запасените зони може да не се налага торене. Така след няколко поредни години целенасочено обогатяване на слабите места ще се достигне до изравняване на почвените запаси. Благодарение на информацията, която събрахме и анализирахме чрез услугата AgroBalance, може да изготвим стратегия за прецизно торене. Това ще спести средства и ще направи реколтата по-богата. А и чувам, че фермери са повишили печалбите си с AgroBalance. Картата за торене с променлива норма вече е заредена на дисплея за навигация, а торачката ще работи автоматично спрямо препоръката, която изготвихме по-рано. Ами, това е! Давай, колега! Модерна работа!